Давай, излезай. Така. Борка ти. Дай, Валери, излез. Дани, излез малко, маркирай там. Излез, Мара, фани вътрешния. Ти си, Виктор е първа. Дани, там има един човек зад Валери. Излезеш, Марян, ти пащаш неговия. Тук подсигури го, Дани. Горе. Дай, Мара. Тяло. Браво. Играй. Имаш. Браво, вкарай вътре. Браво. Давай. Браво, Вати. Добре, Валка. Добре, браво. Коце. Много са събрани. Така сам си. Кажи му, обратно. Добре, браво. Коце, отваряй. Мара, вътре. Дай, Дани. Няма да му ставим ушите. Мара, бързо да бутай вътре. Не може да... Бе, не може, бе. Ми няма тук нищо и разходи. Базоно коментари. Дай, Злати. Ти си, Борка, скъсявай. Без фал. Скъсявай, Георги. Сломене! Стига са била вътре очи, отваря широко! Какво? Стоиш вътре! Ируси. Мара, и отваря след това. Това за да го дам, какво това? Ми, впрочем, логично Ирус. Бъде навътре! Спокойно. Дани, плесна вътре. Скоро базона. И Денис! Така. Браво! Теодоре. Кой да разиграе сега? Злати навътре. Ставай горе! Там! Борка, набирай! Злати, Злати! Добре, стой така. Излезте бързо на центъра. Излизай! Дай го! Браво! Коце е първа, добре! Сваляй долу! Виктор е към Дани. Малка ти! Пак неуверено, пак фонно, пак бавно! Васко, първа топка, не за него да го блъскаш, мини пред него да я вземеш. Борка, готов? Излизай, би го! Добре, първа, Мара! Отстъпай, да няма бърз тъч! Отстъпай, Коце! Злати към Виктор. Борислав е вътре шести. Сваляй долу, има Злати. Браво. Красимо. Дай, Злати! Смело! Задръжте, Виктор, ела! Добре, Виктор, давай, стъпай. Играй, служи тяло. Дай, Злати, не двамата. Така, Дани първа, браво. Злати, горе! Добре, ти си, Георги. Иво, тръгвай. Имаш. Пак. Добре, чакай го. Би, Викторе! Браво! Борка, помагай! Дани, би първи, не да би да се обръща. Така. Добре. Мара, не пускай! Играй, нищо, играй, после я вземеш. Борка, аре да запазим цяло. Георги, имаш човек. Виктор отвори, Дани отвори, имаш вратар. Виктор, дай опция. По-рано трябва да си отворил. Дай, Валка. Играй, Георги, два. Чисто с гръб е. Излез, Виктор, Теодоре. Скочи близко. Борка вътре в линията. Виктор, далеч си!
Време крачки, Базаров. Пак поедай. Ела, се Хване, снимай, Денис, отивай, Денис, плавай навътре. ме снимаш, Злати. Хване, вас тук. Хване, взимаш. Да, Борка, изпреварвате, гледайте човека на гърба. Сваляй долу. Там. Виктор, да опция. Запаси, Злати. Браво, ти си. Излез, Борка, ти. Иво, стой, ще сърши. Иво, дясно. Злати, чакай пас. Чувай първа. Георги, не пускай. Дай, Валери. Браво, Денис, шукато. Супер. Денис, зад гърба на Георги. Викторе, гърба ти. Денис, не се към вратата. Денис, зад гърба на Георги. Зад гърба на Георги, Денис. Маре, служи си корат. Върни се отзад, подсигури Дани. Кот се подсигуряваш, Мариан. Давай! Колко прави? Базаров. Костика. Искам да се хора. Отива, Денис, затвори обратния пас. Захване Георги. Взимаш. Дълга. Тука. Ти, Дима. Там. Хайде, Борка. Давай. Браво, Дурев. Браво. Дади, отвори. Сам. Борислав. Георги, Валери, излез вътре. Браво, момче. Викторе, първа. Играйте, Георги. Добре, Георги. Играй, бе. Вътре, ходи го. Викторе, първа си, Борка. Георги, тяло служи. Да я вземем. Ече спокойно. Малка обратна. Пази ме. Дай, Борка. Дай с гръпа, натискай бързо. Излизай. Внимай се дълга. Викторе. Стъпи, бе. Моето момче. Всеки път да преборват. Валери. Спокойно. Добре, Мадаров. Тръгвай. Супер, Мадаров. Внимай гърба, Мара. Дани, пасай, Ковяне. Да се обръща! Георги, дай му опция. Теодоре, защо трябва да се обръщаш? Там! Мадаров! Мадаров, няма гледане. Изгубена топка, няма гледане. Пламене! Сега се връща назад, надигравайте на един. Суде вас, помагайте да играем. Излизай, Злати, Виктор е тук. Злати, чакай паси към външния. Вътре, Валери. Браво, Дуре. Дай го! Пак игра, Дуре, пак игра. Средата, Валери. Да виж Дима. Дуре, вижда Дима. Злати ти! Добре, Валка искай. Айде да се губим на секундата. Айде, Дима. Адриане. Злати, дублирай го! Браво, Дуре. Адриане, не толкова. Адриане, по-назад, Васко, по-назад. Дуре, по-назад. Айде там, обърнете, не прибирай толкова. Спри там, Георги. Мара, излез го маркира 11. Така. Дай го. Първа да вземем, Коче. Дани, това, Стояне. Добре.
Маран, стъпай! Да, Бадар, отивай! Добре, браво. Дай, Злати, дай. Аре, дай Борка! Тя услужи, бе, момче. Дани, излезте за салата. Излезте. Коце за салата! Дани, ама насам. Би първа. Маради. Така. Злати, штопи зад него. Борка се пасия. Служи тяло. Валери, вкарай вътре. Дани, Мариан, тия да скачат. Виктор, коците остават. Георгина излита. Калян е известна на кръга. Мариане, с глава, бе. Бързо прибирайте! Двама тука, бързо! Петю! Давай, сам! Пак същата работа. Корнер за нас и прибираме едвам. Гоце, давай, ставай. Център ще пазим да дефинираме. Дидоре, вари на място на кочето. Борка, влез в средата. Валери, Борка, мини вдясно, докато кочето се върне. Бързо. Имаш Борислав. Отиди там дясно! Обратна, Злати! Не бързай тръгваш. Там идва. Денис мина. Ари, давай, двама сте там, Георги! Злати към топката. Иво, запази я. Имаш човек вътре. Има я. Добре, Бадаров. Ела, Злати. Калян е дълга. Първа да не пада. Иво, запази я. Злати, дай, Злати. Тяло. Аре, натиснете се, докато е топка, ще ме натиснете се, момчета. Излизай. Излизай. Браво. Иво. Добре, Васко. Мина. Борка, остави я. Аре, Злати, си приборваме една топка. Мара, гледайте линията. Дани, не пускай да гърба имаш. Давай, Викторе. Тяло, браво, играй. Спокойно, дай позиция. Не бързай, нека да се наместят. Викторе. Вътре има дупка, няма никой вътре. Иво, запази я. Борка, искай. Много.
Айде на приборова куча, айде слушай това цяло. Разпокъсани сте, излезте, Мариане! Излезте! Двамата отзад! Излезте, голяма дупка има вътре още! Валери, гледай вътре! Мина! Айде да много! Леко! Цяло! Играй, Виктор, отваряй! леко. Вътре има голяма дупка, защитниците! Георги, Валери, давайте опция вътре. Движете се постоянно. Ела, ела. Браво. Не сте, момчета. Виж каква дупка има между вас и Валери. Така, Злати, играеш, Злати, смело! Коце! Дай малка, дай малка. Коце, бий първа. Пламене, защита! Порежи, Теодоре, какво правите, момчета? Ай, пак и губи на секундата, бе! Хара, гърба! Теодоре! Взимаме я, губим! Пламене, губим топката, няма спиране! Чувам, ти стане нещо лошо, такова да можеш да дишаш, казвай. А? Ще боли, няма начин да не те боли. Прибърване за тях. Казвам се, приберете на мъж. Прибърш и остана там с тях. Издърпайте ги, Иво! Борка! Виж, Иво! Виж, Иво! Иво, предложи се! Борката имаш! Сам, не бързай! Не бързай, Петко! Излизай! Так, чакай, чакай. Коце е линията! Браво! Напред вас вече! Дани, линията е гърба! Мина! Баце! Гледай линията! Айде, давай, можеш и там трима на един сте, трима на двама, давай! Дани, отвори! Обратния пас, Денис! Тръгвай с дрибъл! Кой мия не пускай! Георги, ела искай! Имаш! Кава ни майче идва! Дълга! Аре, Мара, аре, кочето, давай! Хвърляй на кочето! Изтърваш го! Теодор, искай вътре, Валери, продължете се, сам си! Борка, запази! Ела, тук си, Виктор, ела! Имаш, Георги, искай! Марата! Бързо! Сам!
Теодоре! Виктор ще мине и двамата не сте готови. И двамата не сте готови 30 метра лети. И в дясно, чакай паса. Имаш виж как се обърнат. Взимай горе, Георги. Добре, играй, Валери. Иво, дай опция. И стартирай. Петю! Коце, ще покрий засадата. Мара, стой така. Валери. Вие с крака играйте. Добре. Така, Мара, не да си залепен за него. При паса биеш. Така. Видя напред. Виктор, взимай първа, не я пускай. Мина, Георги, взимай. Тръгвай, Георги. Фланга. Коце, внимавай. Идеална, хайде! Викторе, трябва аз да изземем още първата, не се топкай. Помене! Вие да иде! Ари, имаш коцето, имаш Валери, давайте смело! Дани, отваряй! Широко, Дани! Пак ако трябва! Така, спокойно! Коцето! По-бързо, Коце! Аре, Валери, искайте да обърнем! Георги! Георги! Ето виж къде има тупка. Влез вътре, момче. Дани, отваряй бързо! Обратна! По-бързо отваряй! Браво! Добре, тръгай, Иво! Пас! Ще го надбяга! Валери! Къде си? Валери! Твой човек! Гледай, близо! Коце, аре! Георги, аре, Георги! Имаш, Дани! Взимай, Георги! Виктор, стъпвай! Дани, сам! Сам ти казвам! Валери, хвана матко, моля. Спокойно, сам си! Браво! Валери, центрей! Чернене, отивай справо, Чернене! Там, обърнете Мара. Така стой. Постави да имаш малко дистанция. Ако му дадат, биеш агресивно. Дай, Злати! Добре. Викторе, внимавай да не тъп. Давайте насам. Мара, оставай го вече там. Оставай го, иди си в линията. Идвай, да, Виктор, горе. Георги, излез. Кот се внимавай диагонала. Давай, Злати, прибере в линията на това, на Виктор. Давай. Теодоре, към котчето, бързо! Давай, Мина! Тръгвай! Валери, бий! Борка ела тук, няма опция. Ето, давай, Иво! Бий, Валери, бързо! Готово, браво. Ари, Борка! Спиш още, момче. Цяло! Иво, отиде да скачаш. Борка остави, това, Георги остави отпред, ако трябва. Иво, отиде да скачаш. Така играеш футбол, така се разхождаш на едно темпо. Гледайте с там линията, обърнете се! Глава, бе. Бе, Бориславе, с глава и взимайте тая топка, бе.
Айде, давай. Задръжте малко, давай. Искай пак. Ти Валери, ти Валери! Малко, Злати. Ти Валери на гърба му! Прибирай Павел защита! Айде, Георги, давайте, айде. Дани, ела насам, имаш марата, ако трябва, давай. Пак, ако ти набутай, обратна. Така, Теодоре, плесна вътре. Валери, дай опция. Сава, Иво опция. Имаш Теодоре, гърба ти идва. Добре, Валери! Влади! Ти бягай твой човек, моля! Мара. Мара, не бързай. Ари борка. Мара, върни се в линията. Виктор, давай. Давай, Злати. Яне, стой. Мара, в момента, в който ви, че няма да играят вътре в средата, се връщаш в линията. Иво, давайте. Викторе, ела насам. Запазете я, Борка, дай опция. Човекът ти, Валери! Васко! Ляда път не се. Валери, не хваща вашия човек в чеп. Отида пред Валери, схвани човека в средата. Злати, връщай тук. Васко, с човек излизай! Обратно, Георги. Васко, Валери се връща, си хваща вашия човек. Георги и Валери, вие сте на 5 метра Това е един твой от друг. човек. И затова е такава блъсканица. Вие влизай. Валери спита. Има. Слагай смело главата. Парабола. Диана. Браво, Ади. Това се трябва да атакуваме с тази топка. Пак имаш вътре. Коце! Реакция там! Иво, набирай, Иво! Слушайте, нямате и да извеждаш паската ми към Иво. Пламене, искам да преминават като конус там. Даниела, Валери пак иски, Даниела, отваряй, не бързай към мене. Дани, още ела насам. Тимече! Пас, как ще мине там Мара като мой на гърба, бе? Мара на гърба мой, няма как да стане там с Георги. О, Дани Коста. Георги гърба. На място на Виктор. Тръгвай да ти грабай! Да ти грабай! Валери, реакция Ето ти го. Виктор, тръгвай. Иво имаш. Ари, Павел, иди да Браво, Коце.
Няма ти, един излежаш пас към Мило. Помене! Какво пуснахме бързо? Играй един на един, бе! Поме връща назад! Виктор, дублирай! Виктор, дублирай! Виктор! Дуре, Ванко, събери! Помене, не искам да те виждам да връща топката назад. Помене, между двамата. Браво, вече е супер. Сам вече. Без това, браво. Браво. Зойте тръгвай, няма с кой да играе Борисов. Това вече е сиграйте. Шомен. Викторе, подсигури Злати. Скъсявай! Скъсявайте бързо! Иво, запасия! Паси Валерия сам, Валерия на клини към Дине, Дурев, Васка, Куин, Дурев, така. Това нещо. Отиваш, Дурев. Ето, успял. Той ми звъня оня ден за приятелката му ли? Иво, втора! Главата горе! Бе, коце, малко по-бързо, стигни главата, виж, че Иво е сам. Коце, докато бягаш няма никой. Поглеждаш, виждаш Иво остра топ. Да изпревариш в момента. Васко! На пръсти! Голос човек! Скачаме! Скачай! Отстъпай бързо наскоро всички! Дълга помен! Дълга На помен! спринт! Набирай, бе! Василе! Василе! Коце, не го стави, отивай към Марата. Така, Викторе, Голос! Втори клас, засилваме се, бутне топката на няма. Смешна работа. Три близки с Касимо. излизай. Внимавайте за дълга топка, отстъпете леко. Дай, Дурев, играй, бе. Коце, внимавай, дълга топка. Айде, сега скъсявай бързо, скъсявай, Коце, виж. Дай, Тодоре! Ето, идеално. Спортна служа растеше. Аре, махай да. Венци! Аре, прибирай, бе! Браво, Денис, извъдия се едно!
махай от... Хайде там, бе! Запаси я! Ари, давай Иво, тръгвай! Добре, оставай, изнесе! Отчей се средата. Ари, имаш. Пак, искай, Мара. И два. Имаш! Хайде, де! Запаси я! Дура ти на гърба му! Как се обърнеш така, Иво? Вратар! Борка, ела сам. Имаш Валерий, предлагате се. Потъча. Иво, наклонете. Сам, много сам, нямаш. Георги, пали се. Георги, излез, нямаш човек. Добре, стой вътре с човека. Да, Иво. Валерий, вътре шести. Дани, там Мартин е пред тебе леко. Иво. Коце, пак се засада да си покрил. Браво, давай, играй! Баси майката му. Давай назад. Поче пас! Ари Борка. Лес. Първа Мара. Браво, вратар. Играй кракани бързо, нека стават позиции. Движете се, Георги. Не бързай, Каляне, нека ти отвори дясно. Ден с обратния пас. И балато. Добре, стой. Мадаро, сега трябва да излезе. Имаш! Браво, Дуде! То беше преварват толкова лесно. Добре, обаче с... Добре, владей си играй. Пак. Хората, отивай! Ела тук. Борка, ела, поправата. Борката. Борка, тръгвайте. Поправата, Мариане. Сам! Иво, далеч си. Браво, не бързай! Пак завърти Васил. Иво, стой, обратния пас. Така. Борислав да излезе. Дай се, дай! Няма да коментира. Иво, топка при Мариан, накланяш насам. Топка при Дани, накланяш на другата страна. Пусната работа. Това е всеки мач. Излизайте. И чакай паса да видиш. Чакай, спрей въздух. Отваряй вътре паса. Аре, дай, Георги. Ти си Тюдоре. Борка, готов? Викторе. Мара, подсигуряваш веднага. Така, си готов, Мара. Вратар. Иване, всички ставите леко са различни. Трябваше тук колко да даде пас. Давай, Георги.
Ари Борка, най-близко си. Кот се внимавай. Давай, Павле. Долу, за Валери. Виктор, имай гърба. Вътре. Дай, Теодор. Той бах ти пича, няма да излежи от картона. Точно му две и глезана. Бягаме, имаш твоите прости и край няма. Колко сериозно, защото Гоцев, как си? Гочев, идвай. Сега ли я правя? Радо! Дани мини десен защитник. Степане Плисе централен защитник. Ляв. Хора, че я поморя. Иво! Тук трябва да усетиш. Поправите, бе. Кой беше там, Ариан? Айде дълга! Иво позад него! Валерий, да не се обръща! Венци! Виктор е готов! Добре, Мариане! Топка! Какво стана? Мара! Ще му две глеза няма да държат като нещо. Взимай Борка! Дани горе, Маря подсигури! Тяло слагай! Без фал с гръб е вече! Браво! Теодор скъси! Десен! Ива, ела насам, Борка, ела! Ен си готов? Това не е всичко, бе. Даро! Добре, Степане, върни се в зона! Даро! Още! Баскетна игра, Васил. Дай на Петро, че...
Добре, Дани. Имаш потъча, Теодор. Добре. Идвайте и тримата. Викторе, събери към Стефан. Венци, айде, Венци. Така, момчета, влизате и тримата. Иване, влизаш в дясно крило. Ники, ляв защитник, Емир в средата. Дай! Внимай, Викторе! Помене! Венци, тяло! Иво към трети номер, Иво към трети. Добре. Радо, смяна! Ще да направим. Алексиев, Борката и Виктор. Георги, минава ляв. Венци, мини зад нападателя. Калян е готов! Браво, Мариане! Имаш, Венци! Добре, Иване, браво, набирай, браво! Дай потъча! Иване, търсете този пас зад гърба. Ади. Така. Иво, чакай, гледай пас. Иво, затваря леко пас към защитника. Венци! Сам си, много сам. Даника, леко към Мариан. Добре, Георги. Венци към 6, остави го това, към 6. Емир, човек с лице. Потъча, дай му опция, Георги. Стефане, върни се в зоната. Иво. Иво, Сапасия. Добре, Иване, стой така, Иване, стой пред теб, стой. Стилейте се! Ето, Адриан! Адриан, ляв крак! Иване, бързо се, бързо. Валери, върни се вътре него. Далече, Дани. Мара, немай да тръгне. Тяло. Добре. Тъча, Дани, дай му опция. Калян, дълга. Иво, Ивана там. Иване, набирай! Сам си. Имаш тук, Емир. Добре, Мара. Дай, Венци, запази я. Добре, Валери! Тръгвай, Бадаров! Тръгвай, Георги! Ставай горе! Какво ми тупкаш долу? Ставаш и играеш. Какво като си тия сили? Георги, той вече е застана, Георги. Там няма смисъл. Тръгвай навътре. Няма... Все нещо ни пречи някъде. Там не можем, дясно не можем, напред не можем, назад не можем. Все нещо ни пречи. Мариани, отстъпи! И Валери да ни тупа. Браво! Дани, ти си. Дима навътре към Дудев. Там е тъчен. Хубав тъч. Кръстосайте се. Иване, влез навътре, Венци, потъча, тръгвай. Иво, и ти излез да я запазиш. Давай. Тръснете, обратен тъч. Давай, айде. Двата крака да се насмята. Прибирайте, Иване. Зад линията на топката. Георги, зад линията. Имаш човек, прибирай там до кой номер, не знам. Дивейте. Така е, Мир. Взимай първа, Дани.
Мара горе! Стефан едно! Добре! Мара, подсигурявай! Ваня, спирайте! Браво, Емил! Качай, Валери! Браво! Човек с лице! Иво, готов! Аре, па не е хубава, ти ще целиш някой, бе. Иво, гледай къде е линията да си до последния човек. Дръж високо линията. Едно, Ники. Ники, тръгвай пред, давай! Обратен тъчен пак. Добре, Николай, пак. Иване, прибирай. До Дани. Венци, 27-ми гърба, а то там е Емир. Виж там 6-ти, ай така стой, така стой. Денис към вратата! Бягай оттам! Иво. Георги, оттам идва, бе, Георги! Дай му я! Иване! Спяра, Радо. Трагедия, пълна трагедия. Така стоиме, Венци, не се пилей. Тръгвай още напред. Шамин, още. Така, Това баба си. браво, тя Това храни. баба като не ме тя. Кавянес. Веднага прибирай. Да, Венци. Сам, Иво, едно! Браво. Браво, Йо! Нищо повече не бутнеш, той е излязъл. Добре, Венци, точно така, някакво да се бавим тук, търсим паса. И тук не е засада. Ники. Стефане, втъча. Добре. Не бързайте. Мара. Дани. Наклонете към Мариан. Хиляда тъча направиха тия. Колко им е?
Николай, обръщай с лице! Как е? Миналата седмица ги пратих специално да си изпълняват тъчове. С петъка. Точно защитниците да тренират с колелата. Не накрая, като свършихме как там тренираме един тъч. Не, тренираме един тъч, както те сме се упражняват. Добре, Емир. Иване, ти. Емир, върни в зона. Дани, спасяваш бързо. Служи цяло. Пази я. Браво. Точно така, Емир, точно така си ги препредаваш. Виж, ако не, връщаш зоната. Айде, Иван. Иване, защо си зад човека? Вратар! Дай, Дани! Дай! Мара! Давай, излизай, Дани! Сам! Иване, тръгвай, бе! Дай, Ване! Натисни се! Браво, Стефан! Ти си Емир! Тяло! Без фал с гръб! Дай, Венци! Иво, помагай! Иво, тук! Ване! Не, пускай! Калян! Излизай, Мариане! Стефане! Излезте! Иво, горе! Пак двама скачат от нас, никой. Мара, там като са затворени ограничетите, не бутате вътре, вече. Слете. Хубав тъч. Дани, хубав тъч. Иване, служи ръце, дейте си малайте. Мара! Аре, мала. Излизай! Венци, излезте! Дани, излез! Дани, излез!
паднал там отзад на това някъде. Сава! Аз си покажа. Сега завършете малко, има лап дясно. Пак с Мариан после. И тук Иво по правата. Пак с Мариан. Калян, как му е даш, като го избяга от него? Дай му на крак да отведе и да е... Зависи. По правата! Давай! Иво! Давай, Иван! Добре, стой. Дани, без да дигаш краката, хубаво събираш краката и хвърляш. Ето Иво да я гардира. Венци, бяга от него. Ники, внимавай! Ама, Венци колко лично го минават вътре без... Венци! Бе, като мини по него, дръпни малко. Ти го оставаш. Оставай, Ваня. Ваня на центъра отива, бе. Ваня отива на центъра. Мара! Ваня! Ваня на центъра! Бързо, Иван! Бързо, Иван Кала! Тръгва Иво! Иво ще мине! Ще напред, те само бягат. Браво, давай! Дани, скъси му! Мара, чисто! Върнете! Валери, помага! Георги! Кала! Пази я! Тук трябва двамата да има дълга. Един само да отързи, другия ще разделя. Прямо Иво с глава, само да я подвиж. Иван е веднага в момента да тръгнеш да избягаш от сада. Другото беше засада в хубаво средата на моята. Има опашка. Сада беше? Айде, елайте двамата сами, Иване. Иво тука. Мара тука. Иване зад него. Защо го буташ? Защо го буташ? Тя е готова, той ще лизне и ще отиде при нас. Давай, връщай, Иво. Виждам ги момчета. Спокойно, Иво. Там е тъча изпълнява. Наклонете, елате насам, Ники, елате насам. Степане, малко там падете. Тук, Иване, ела. Иване, ела пред човек. Запази я. Така. Добре. Дай, Иване. Иди само, не двамата свинци. Внимай първа горе! Мара, подсигури! Мара! Тук, Иво, ела, потъчи. Браво, Дани! Иво сам. Иво, се покръжи. Добре, спокойно, остави на Дани. Дани! Спокойно, Дани! Але, бързо. Имаме право. Като е пани, тогава пече. Или ви не знаете нещо. Дай едно в краката, докато можеш. Чакай въртеля да отидеш. Георги, давай, Венци. Първа! Валентин. Тяло слагайте. Стъпай. Браво, пази я. Колена Даниел, върни се, точно така. Или бързо бавиш време, ще приключи среща, Ники, жълт картон. Каляне!
Стъпай, Маро, да няма дълго. Може с фал, бъде. Ники внимай, може с фал, браво. Добре, скала едно. Браво. Венци, прибирай. Ники първа. Мара, към него, Мара. Иване тяло, запази я. Пак. Сам Георги. Добре, Николай. Прибирайте Емир, Венци. Иво, дай още малко. Прибирай към Дани, бързо. Така. Венци. Добре. Иване, прибери малко, е тук до 15. Излизайте! Вратар! Тук, ела насам, Иване, тук, моята зона. Къщата 2 часа.